Тате, може ли да ми изготвиш нудали, защото искам? Да, разбира се. Охо, даже ще ги направя гурме. Айде да действаме. Алек, айде, ела да тестваш. Ей сега! Ох, Как е? Харесва ли те? изглежда уникално. Да ги пробвам сега. На Алек съм го направил без лютичко. Уникален са. От 1 до 10, 9,5. Супер съм. И на Препоръчвам ви мен, да правите така. и на мен 9,5. Последвайте ни за още видеа. Последвайте ни за още вкусоти.